touch the bottom and slip the down and be there. All the children, all the people of the world must see their beautiful face of a child from Kazanlak, the neighborhood Carmen. Oh, Boże. Всички хора на света трябва да видят детето на това дете, на тези деца от град Казанлък в ромската махала Карман. Исус казва, ако не станете като тези деца, да му приемете както те приемат от вас. Грижа, лухи, прикрътки. Вие не можете, не можете да ме разберете, защото аз съм. Ако тя ти е детското същество, искреното.